Здравейте! Аз съм Катрин, а това е третият епизод на Ела си на село. Както може би забелязвате, днес не снимам от село, а именно от София, тъй като по стечение на обстоятелствата ми се налага да прекарам няколко дни тук. И стана така, че епизода трябва да се запише докато съм в града, за да може да бъде излъчен на време. В днешният епизод смятам да поговорим малко повече за живота в чужбина. Може би ви се струва странно в Ела си на село да говорим именно за това, но смятам, че двете теми са взаимосвързани. Темата с селото, с живота в България и темата с чужбина и хората, които избират да живеят там. Ще ви разкажа собствената си история и моят опит от живота в чужбина, какво спечелих, какво не харесах, как ми се стори и се надявам историята, ако не ви вдъхнови, то поне да ви покаже една друга гледна точка на човек, който е поживял в чужбина и е видял, че това не е неговото. Впоследствие е осъзнал, че тук в България, бил то София или Тотлебен, тук му е мястото, тук му е корена и че на друго място никога няма наистина да си на 100% себе си, макар и извън селото ми. Пак ще говоря за корен, за родствена принадлежност, за общност, за националност. Ще засегнем темата за живота в чужбина. Ще обясня защо и аз исках да замина и защо мечтаех да не живея тук. Ще ви разкажа моята лична история, моят личен опит от живота в чужбина, тъй като прекарах няколко месеца и аз опитвайки се да живея там. И смятам този епизод да е не емоционален, от смисъл такъв, че ще разплача някого, но ще бъде поглед навътре в процеса на това да си чужденец някъде там, да си българин в Испания, да си българин в Германия, в Англия. Защото смятам, че отивайки там, всеки един от нас се чувства по-българин от всякога. Ти се чувстваш много чужд от тези хора и много откъснат от всичко случващо се в една чужда държава. Беше много интересно за мен, затова днес ще ви запозная с моята история. Ще започна своя урок по патриотизъм, така наречен урок по патриотизъм, от самото начало. Учих в Пордим и имах късмета да имам страхотни учителки по история и по български език. Те успяха да посадят в мен едно семенце на българското, на национализма, но не е този крайния национализъм, който е разрушителен, а този, който те топли отвътре. Един патриотизъм, който ти дава надежда и ти носи гордост, въпреки тежката, усеяна с неуспехи и провали история на България. Тези две мои учителки промениха живота ми занапред, понеже бяха много силни жени с много голямо влияние върху детският начин на мислене и те успяха наистина да ме накарат да обичам и да се гордея със страната си, защото понякога някой трябва да те накара, да ти покаже ти с колко много неща трябва да се гордееш, за да започнеш да усещаш тази гордост отвътре наистина, а не само да се преструваш, че изпитваш на 3 март, развявайки едно глухо знаме, което за теб не значи нищо. Тези две учителки, с тях кандидатствах участвах в конкурс за писане на есе на тема "Защо ще остана в България?". Всички сме наясно за кризата с българите в чужбина, за това, че много млади, талантливи, целеустремени, знаещи и можещи хора, които търсят възможности и реализация в чужбина заради условията, които чужбина им предлага, ние тук не можем. И във връзка с тази криза, това е било преди 7-8 години, тогава имаше така една кампания в цяла България, младото поколение да се насочва към това да остава в България, да ни се говори колко е хубава България,
колко възможности можем да създадем тук, стига да се учим на правилните неща. Та участвах в този конкурс, написах, смятам, доста добро есе. Не съм си го припомняла отдавна, но беше сред първите места в България. Не е било в първите 3, но да кажем, мисля, че бях на 6-то или 7-то място с това есе. И моите две учителки бяха изключително горди с моята работа, с нашата работа. И четох го в училище, презентация, по-нататък бях участвала и в исторически такива състезания и конкурси с филми за Васил Левски и за Христо Ботев. Като цяло засадиха така в мен един патриотизъм, който ме тласкаше към това да участвам в такива неща, да се боря, да докажа, че знам повече, че искам да науча повече и че съм горда българка. В това есе бях описала един разказ на Джоко Росич. Не знам дали сте го чели. То не е разказ, той всъщност го говори в шоуто на Слави преди доста години. Неговият урок по патриотизъм е свързан с едни врабчета. Врабчетата, които стоят тук. Врабчетата, които са родени тук, които живеят тук и тук ще си умрат. Казвам врабчета, за да направя контраст с прелетните птици, които по природа търсят по-добрите условия за себе си. И аз оттам нататък вече виждам хората като два вида – врабчета и прелетни птици. И за моя изненада, аз се смятах тогава за врабче. Казах си, няма начин. Искам цял живот да бъда в България. Аз тук ще родя децата си, тук ще умра. Не искам да търся бъдеще в чужбина. Чужбина няма нищо, което да ме съблазни по такъв начин, че аз да ида там. После нещата се промениха. Не за съжаление, защото имаше какво да науча, но нещата се промениха с годините. Годините, излизайки от училище, излизайки от тази среда на всичко познато, на учители, които обожавах, на съученици, с които съм от първи клас, излизайки от тази среда, сблъсквайки се с София, с университета тук, след това с Търново. В Търново започнах да уча испански. И там вече първи курс в Търново стана нещо с мен. Запознах се с живота отвъд. Видях, че с испанския могат да ми се отворят много врати и аз мога да вляза в съвсем друг свят, да изляза от България. Да не мечтая вече за нещата, които мечтаях като по-малка, да разширя кръгозора си. Да си кажа какво ме спира да живея в Колумбия, какво ме спира да ида в Куба. Мога да живея в Испания, мога да се устроя там, стига да знам езика и да използвам ума си по правилния начин. Имам много възможности, безброй възможности. И тогава се запознах с програмите Еразъм и втори курс, втори семестър, заминах на първият си Еразъм в Тенерифе на Канарските острови. Този Еразъм промени много неща в мен, той ме промени изцяло. Толкова много ми хареса там, че тръгвайки си, качвайки се на самолета, аз плачех, защото исках да остана. Там беше един рай, улиците, нямаше покуци, всеки един от вас е ходил в чужбина, сигурно съм поне веднъж сте излизали в чужбина, виждали сте как е там и сте си казвали, леле, какво ни спира ние да живеем така, значи на село не е толкова чисто, няма такива улици, няма палми, не е мегаполисно както тук, живота не е така устроен, заплатите са други. Много неща си бях натрупала тогава в главата. В Испания хората са топли като нас, но някак си тук с времето сякаш хората ставаме все по-студени, особено след COVID. Забелязваме много отчуждаване между хората, едни все по-нервни продавачки. Сега няма да говорим за лошите неща, но в Тенерифе нямаше нещо, което да не ми хареса. Единственото нещо, което не ми харесваше, беше, че майка ми, баща ми, сестра ми и по-широкото ми семейство останаха в България. Те бяха там. Аз в Тенерифе бях самичка, имах си приятели, запознанства, но бях далеч от всеки семейен празник, от всеки рожден ден,
от всяко събиране на семейството ми, от всеки мъничък ежедневен скандал ли било или някоя случка. От всичко бях аз на едно разстояние, което се преодоляваше единствено с телефона и с видеочата, но нещата просто не бяха същите. И въпреки това, толкова много ми хареса там, че аз бях сигурна, че искам да се върна. Прибирайки се в България, имаше едно дълго време така на свикване обратно с моята си среда. Аз бях като тези хора, които отиват в Англия за 2 месеца и се връщат и вече говорят различно. По този начин бях, аз не говорех различно, но ме дразнеше типичните български неща. Дразнеше ме нашия си менталитет. Дразнеха ме сърдитите продавачки в магазина, защото на Тенерифе влизаш абсолютно непознат някакъв магазин за плодове и те посрещат. Здравей, миличка, красавице, какво да ти предложа днес? Идват с теб, помагат. А тук не пипайте плодовете, не мачкай авокадо. Друго отношение, друго е. Та това много ме дразнеше, изпитвах една носталгия, казах си, боже, какво ви пречи да сте малко повече като хората там? И бях една такава българка, България, а всъщност чужденка. Аз се чувствах чужда, копнех постоянно да се върна, имах едни такива моменти, епизоди, в които си казвах, защо изобщо си хванах самолета, тук не си струва, трябва да се върна там. И тогава бях антипода на това, което съм била в 9-ти клас. Тогава бях прелетна птичка. Вече не бях връбче, от връбче бях станала прелетна птичка. И както можете да предположите, имаше и втория еразъм. Втория ми еразъм беше в Севиля, в Южна Испания. И това беше всъщност моя мечтан еразъм. Аз първи път като кандидатствах, бях кандидатствала именно за Севиля, но поради объркване на документи, имена, номера, 100 000 неща, понеже бюрокрацията покрай това да отидеш на еразъм е много тежка. Да беше станала грешка, не можех да замина за Севиля, трябваше да избера друго място, избрах Тенерифе. И реално на вторият ми еразъм, на вторият ми опит за Севиля успях и отидох там. Само че там преживяването ми нямаше нищо общо с това в Тенерифе. Аз очаквах да се чувствам, сякаш съм се върнала на тази обетована земя, за която съм мечтала. Сякаш съм се върнала в моя рай, в моето място и да си кажа, добре, вече всичко е наред, пак съм тук, мога да живея като тях, мога да съм с тези хора, мога да не съм чужденката, която бях вкъщи. Но нещата не бяха такива. Южна Испания е позната с това, че тя е много силно културна. Как да ви кажа? Там са най-големите фери, там е фламенкото, там хората се чувстват наистина испанци. Не, че в Тенерифе не са, просто в Тенерифе малко повече е туризма. И в Севиля има доста туризъм, но в Тенерифе живеят много хора от Германия, от Англия, от Скандинавия, много хора са се преместили там и някак това е избутало местните, не се чувстват толкова силно, присъствието им не се усеща така, както се усеща в Южна Испания. В Южна Испания отиваш, влизаш в университета и просто виждаш кои са еразмите и кои са местните студенти. Винаги се усеща една разлика между вас, винаги ти дори опитвайки се да ги наподобиш, сякаш правиш някакъв вид имитация тяхна и то става неестествено. Не си намерих някакси приятели там, не си намерих мястото, контактувах само с студенти, които бяха на еразъм, имах една единствена приятелка, която беше местна. Изобщо там бях абсолютно самичка. Там бях едно връбче, което се беше опитало да се направи на прелетна птичка. И не ми се получи. Не ми се получи и стана така, че периода, който си мислех, че ще е тежък, понеже отивайки в чужбина, винаги първите 3 седмици са най-кризисни. Това са седмиците, в които ти още виждаш, още багажът ти мирише на твоя ти прах от вкъщи. Още не си свикнал с самия град, луташ се, губиш се, не можеш да свикнеш с метрото.
В университета всичко е хаос, постоянно си загубен в някоя стая в кампуса, не се ориентираш, нямаш си никой, опитваш постоянно говориш с някакви нови хора, опитвайки се да завържеш някакво приятелство, което, нали, да развиеш по-нататък. Като цяло първите 3 седмици беше ми ясно, че ще е тежко, но не бяха само те. Не бяха само първите 3 седмици. Аз постоянно изпитвах една липса, една нужда. По цял ден бях по телефона с някого, дали с майка ми, дали с леля ми, дали с приятелки, дали с приятеля ми. Постоянно аз бях на един телефон, опитвайки се паралелно да живея достатъчно пълноценно в България, колкото живеех в Испания. Тогава си дадох сметка, че това не е за мен и че аз съм си връбче. Чисто връбче, малко, плашливо, страхливо. Връбче, родено в България, писано му да живее там и писано му там да умре. И прибирайки се от Севиля, аз за първи път плаках, виждайки София. Просто летяхме над София, аз се събудих, понеже винаги спя във влак, в самолет, в автобус, винаги спя. Събудих се, видях НДК и си казах, аз съм вкъщи. Аз съм вкъщи. Та сега може би изниква във вас въпросът как цялата тази моя история, връбчета, прелетни птички, Испании, еразми, как тази история има общо с цялостната концепция на ела си на село. Значи, ела си на село не е покана да си дойдеш на конкретно място. Не е покана да дойдеш на моето село на гости. Това не е покана директна, означавайки само село. Това е една покана ти като индивид, като личност, като характер, като българин да се завърнеш към себе си, към българското, към корена, към твоята нация и към твоята земя. Ела си на село означава завърни се към себе си. Ела си на село значи завърни се към себе си. Не се завръщай непременно към село, не дей непременно да си купуваш имот на село. Завърни се към корена, обичай корена, познавай този корен и не го изоставяй, не го оставяй да изгние. Знай традициите си, знай кръвта си, националната си памет и всички тези неща. Ела си, събери си ги и бъди където искаш. Бъди където искаш, но бъди себе си, бъди българин преди всичко. Бих искала да ви разкажа и какъв е този корен, за който постоянно говоря. Докато бях в Севиля, в много подходящо време, родителите ми дойдоха да ме видят, майка ми донесе една книга и ми каза, внимавай кога я четеш, защото много ще те докосне, да не избереш емоционално време и да те разклати, тя трябва да те заздрави. Книгата беше Стопанката на Господ от Розмари де Мел. Уникална книга, която аз, четейки като една българка в чужбина, си изревах очите. Тази книга ме събуди от съня, който живях и си казах, не, аз не се чувствам тъжна, просто защото съм далеч от вкъщи. Аз съм тъжна, защото корена ми ме дърпа. Корена, това е вашата идентичност. Това е вие кои сте, къде сте били родени и защо точно там сте родени. Не знам дали вярвате в енергии, души и така нататък, няма да навлизаме в тези езотерични теми, но всяка душа избира къде да се роди. Вие с право сте избрали България. Тръгвайки си вие от България, едни хора отиват в чужбина, развиват се, живеят, създават общество, спират да са българи, вече не зачитат традиции, не зачитат празници, не зачитат било то и роднини, не се чуват с роднини години наред. Тези хора са безкоренни. Тези хора слаб им е бил корена, отишли са там, пуснали са друг. Вече това е техния корен, те вече са чужденци, те дори не се усещат българи. Има други хора, отиват, опитват се, работят, развиват се, създават нещо. Ама нещо се ги тегли, нещо се ги връща, нещо се ги кара да си идват през 3 месеца. И си казват, да дойда, да си ида малко в България. Тези хора имат корен. Български, който ги дърпа. И те, бидейки далеч, отивайки далеч,
Корена казва, я чакай, ела малко, зареди се и прави каквото искаш. Та аз го усетих този корен, затова вярвам, че съществува в мен самата и че си е български, че не иска да става испански корен и затова постоянно ви говоря за него, защото е много лесно да разберем концепцията на корена и това, че едно цвете, нямайки корен, то умира. Едно цвете може да му сгни единия корен да пусне друг. Разбирате за какво говоря. Та наистина, ако сте го изпитвали на свой гръб, ще ме разберете на 100% за какво говоря. Ако не сте, съжалявам, че бръщолеве вече половин час глупости, които не значат нищо за вас. В този подкаст ще има и такива теми. Няма да ви срещам само с хора, които се занимават с земеделие, животновъдство, майка ми, баща ми, роднините ми, мои познати. Няма да е само това. Тук ще говоря и за тези дълбоко личните теми, които имам нужда да споделя. И щом имам тази нужда, значи някой някъде там има нужда да ги чуе. Ако докосна поне един човек, ако успея да накарам поне един човек да се замисли и да спре да се обвинява, че още не е заминал в чужбина да изкарва по-големи пари, за мен това ще значи, че аз съм изпълнила своята мисия, тъй като аз гоня единствено споделеност, информираност и това да успеем да съградим една общност, където да си вярваме, където вие да вярвате, че това, което аз ви казвам е 100% истина. Днес ми се говори за това и за това говоря. Днес исках да разкажа за себе си, за чужбина и за връзката ми с България, защо правя всичко това, да вдъхна смисъл на действията си и реших да го направя. Ето, правя го, говоря ви за това. Ангажирам ви с това. Ще има и такива епизоди. Ще се старая да не са чести, тъй като на някои хора може да им стане досадно да слушат пръщолевици на някаква млада дама, но аз виждам смисъл в това и в днешно време мисля, че е важно да си припомняме по-често за какво и да реч. Смятам, че вече живеем в едно време, в което все повече хора се осъзнават и се будят от този сън на ламтежа за пари, за успех, за още алчността. Смятам, че има едно подобрение в хората от към това, че наблюдавам много хора да се завръщат наистина към селото, към провинцията, към това да се занимават с някакъв бизнес. Ето, наскоро сега покрай подкаста чувам все повече и повече истории, защото всеки, който ме срещне, ми казва: знаеш ли какво, трябва да направиш интервю с един мой познат от еди къде си, който се върна и сега прави еди какво си на село. Много такива, може би чух 5-6 истории за такива хора, които наистина ми пълнат сърцето, но виждам вече не е такова преселение на народите към София, а едно преселение малко наобратно. Не говоря само за София хора, говоря за всички големи градове. Просто София се ми е в устата като една моя голяма... не знам. Не враг, не ми е враг града, по-скоро травма, една много голяма травма, така да го кажем. Травма, с която аз се боря всеки ден, докато съм тук. Истината е, че просто се вълнувам изключително много да говоря пред хора, които знам, че ще ме слушат всички тези неща. Не е като да споделиш на една приятелка или на група от приятелки, съвсем друго усещането да знаеш, че отпред има аудитория, която е седнала и специално си е пуснала епизода, за да чуе твоите мисли, твоите истории, спомени. Наистина е много лично. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря на всеки един за подкрепата, за всяко едно харесване, за прекрасните ви коментари. В последно време, като се така стана по-тъжна или емоционална и си чета коментарите и си казвам, това, което правя, има смисъл. Виж колко много хора наистина откликват, колко хора ми пишат налично. Това за мен значи много и съм изключително благодарна, че имам възможността да говоря с вас, било то и индиректно, че имам възможността да говоря, а вие да слушате от среща. И смятам, че наистина това е един ценен обмен на енергия, защото ме зареждате. Надявам се наистина и аз да зареждам вас по позитивен начин и да успявам да ви докосна.
И това беше всичко от мен за днес. Надявам се да ви е харесал епизода. Ако искате да обсъждаме подобни теми, винаги съм отворена за идеи. Винаги съм отворена за това да ми пишете и да ми кажеш: смятам, че ще е интересно да говориш за това, това и това. Абсолютно винаги приемам нови идеи от слушатели и винаги се замислям как мога да обогатя епизодите и ги направя по-интересни за вас. Това е само началото. Обещавам за напред, че ще става все по-интересно, все по-богато и все по-обширно. И най-важното е да знаете защо го правя. И разбира се, моят отговор на въпроса към какво би се върнал, ако утре имаш възможност да се прибереш, моят отговор винаги би бил на село. Затова ела си на село! Ah!